Новата ми рожбичка. Уникален сапун. Това не е просто сапун. В него има вселенската субстанция от изобилие. Енергията. Тази светлина, която е наше рождено право. Един във формата на цвете. Нали знаете? Слушам, изпълнявам и материализирам. Колко толкова. Каквато цена ми се спусне, такава. Това е положението. Няма нищо логично. Изключваме логиката в моите творения. Това е положението. И още едно мъничко сърце. Само тези двата днес. Два сапуна. Сърце и роза. Златна субстанция. Тази светлина, гъста, наситена, прекрасна, красива, изобилна. Изобилие. Какво изящество. Какъв блясък. И каква енергия. Просто са уникални. Вижте го. Каква прелест. Миличките, прекрасни, красиви. Златни. Обичам златното. Обичам блестящото. Обичам да ми е лъскаво. И обичам да съм в потока. Благодаря, че през мен се появиха. Поласкана съм. Благодаря.